Не знам друго по-интересно. Занаятчийството е много мъжкарска работа. И нужна е супер осъзнатост, да знаеш къде се намираш. И е нужна супер дисциплина. В момента тия рози, всяка роза е индивидуална, всяка роза е сама за себе си. Даже съм се замислил да им слагам номера. Да почнем да е номер 1, номер 2, номер 3. Номера е всяко цвете да си има душичка. Номера е всяко да е индивидуално и всяко да е... Дет се вика човека, като ти я покажа, да знаеш, да се сетиш за деня, в който си я правил. Той има едно равновесие между нещата, между съвършенството и несъвършенството има някакво... Трябва да намериш средата, нали? Ако не можеш, ако се стремиш да я направиш съвършена, тя няма да е красива. Същото. Някой те кара, чувстваш се задължен, длъжен да си купиш най-хубавото, най-доброто. Ако купуваш си най-доброто, за да се изфукаш, или си купуваш най-доброто, за да се кефиш. Това не става на сила. Това не е навик също. Нито е на сила, нито е навик, нито е ежедневие, нито е, как да кажа, рутина. Това е начин на живот. Или живееш така, или не ставаш за тази работа. Така трябва да е във всяка професия.